Благодарим за молитвата. Значи, имам така две неща в сърцето. Едното беше за вярата, обаче ми се струва, че другото, второто, което дойде, беше за единството и мисля, че за него ще говоря. За така наречения закон на единството или за ползата от единството. Така, нека само да се облека. Нека всички да си изключим микрофоните, за да може да се чува по-добре. Защо аз го намалих, защото ми стана горещо. И затова по-добре съм така, да не ми е горещо. Въпреки че не съм в Флорида, тук навън е студено, но вътре е топло. Добре, започваме. Слава на Бога. Сега, има различни духовни закони в Божието Слово, в духовния свят. Има различни духовни закони. И единият от тях е на единството. Значи, вие знаете тази приказка, която казва, римляните мисля, че са го казвали, разделяй и владей. Това всъщност идва още от Сатана. Целта на Сатана е да разделя и по този начин да владее. Оказва се, че например, Библията казва, един ще победи 1000, а двама ще победят 10 000. Значи това не е аритметическа прогресия, това е някаква геометрическа прогресия. Един ще победи 1000, двама ще победят 10 000, трима 100 000, ами 4 1 милион. Значи ние виждаме, че има огромна сила в единството. Оказва се в естественото, че ако един човек, примерно, може да дигне 70 кг и другия да дигне 70 кг, общо правят 140. Обаче двамата, ако дигнат, могат да дигнат 200. Оказва се, че всъщност единството прави силата. Даже на българския парламент пише, единството прави силата. В Битие 11 глава виждаме много интересно нещо. Даже ще започна от Битие още третата глава, втората глава. Интересно, че когато Бог създаде мъжа и жената, Той ги направи една плът. При създаването на семейството, Бог реши да направи семейството единно. Една плът, един човек означава това. И това, което Бог е съчетал, да не го разлъчва човек, казва, Исус. С други думи, вие виждате обаче днешно време какво се получава с семействата. Разводи, раздяли, а всъщност първата единица, която Бог създаде, е семейство, даже преди църквата. Много преди църквата Бог създаде семейство. И целта му е семейството да бъде едно. Исус, когато се моли, аз даже тук да си запиша, само извинявайте тук, да си запиша това нещо и си говорим, продължаваме да говорим. Една плът. Така, Бог създаде семейство да бъдат едно, не две. Интересно е, когато в Битие 11 глава започнаха да строят Вавилон. Кулът. И Бог каза следното нещо. Едни хора са, един език говорят, единни са, нищо няма да може да им се забрани. Това е странно изказване от Бога,
за хора, които са били антихристи. Тоест, антихристи е силна дума, против Бога са били. Решили са те да станат Бог, да си издигнат кулата до небето. И забележете, Бог казва, нищо не може да им се забрани, защото са едини. И Бог ги победи, като им раздели езиците. Раздели езиците, за да не могат да бъдат единни и да не могат да постигнат това, което са тръгнали да правят. Един народ, един език, нищо не може да им се забрани. И това го правят без Бога. Колко повече, ако сме с Бога и сме единни, можем да победим. И вие виждате, че основната цел на дявола е да разделя и да владее. И ако погледнем в Матей 12 глава 25 и 26 стих, аз за съжаление мисля, че не мога да ви го покажа това нещо на екрана. Ще видя дали мога да ви покажа екрана. Speaker View. Я да видим. Не може така да стане. Добре. И какво казва в Матей 12 глава? Вие може да си отворите Библията на това място. Това са 25 и 26 стих. Исус знаеше техните мисли и им рече: всяко царство, разделено против себе си, запустява. И никой град или дом, разделен против себе си, няма да устои. И ако Сатана изгонва Сатана, той се е разделил против себе си, тогава как ще устои неговото царство? Искам само на английски да го видим как звучи това нещо. Jesus knew their thoughts. He said unto them, every kingdom divided against itself is brought to desolation. Така. И после казва, shall not stand. Значи, просто Исус го казва това нещо, че царство, град или дом, разделени против себе си, не могат да устоят, а ще бъдат унищожени. Така че ние виждаме, че всъщност едно от нещата, които ни прави силни, е единството. Единство не означава обединение. Понякога хората се обединяват по плът. Единството е нещо, което се осъществява по дух. Интересно е това, което Исус казва в молитвата, даже и това ще си го запиша тук. Йоан 17 глава. Той се моли на Отец и казва: моля се да бъдат едно. Забележете, да бъдат едно. Както аз и ти сме едно. Аз и ти, Отче. Забележете, да бъдат едно не означава да бъдем една личност. Защото Отец и Син не са една личност. Сина се моли от земята на Отец, който е на небесата, и казва: както аз и ти сме едно. Как са те едно? Едно в цел, едно в мотиви, едно в съгласие. Както ние сме едно, така и те да бъдат едно. Тоест той не иска да бъдем аптекарски шишета, не иска да бъдем една личност, иска да бъдем разнообразни, но в същото време да бъдем единодушни. Едно сърце, един дух, една мисъл. И казва Исус: аз се моля за тях, те да бъдат едно, както аз и ти сме едно. Така че Бог иска да направи семейството, иска да направи църквата като един екип. Един екип, който има една цел, един мотив, едно желание. И това да бъде ръководено от Духа на Бога. Сега искам да отида в Матей 18 глава. Матей 18 глава от 18 стих. Исус говори пак по този въпрос и вижте какво казва. Истина ви казвам, каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата, каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Но забележете, че той не казва каквото вържиш и каквото развържиш,
А каквото върже те, множествено число, каквото развърже те, множествено число. Значи той набляга отново на съвместната работа. Набляга на работата в екип, на единството. Той казва, ако ние сме съгласни, ако ние сме единни, можем да постигнем далеч повече, отколкото всеки един по-отделно. Да се борим, да се блъскаме. Заедно можем да постигнем много повече. Казва тук, че можем даже да връзваме и да развързваме на небесата. Сега, какво иска да каже? Дали иска да каже, че на второто небе ще връзваме началство и власти на тъмнината? Дали иска да каже тук, че каквото да се помолим заедно, ще го получим, защото вижте, следващия стих казва, пак ви казвам, значи той го повтаря това нещо. Ако двама от вас, забележете, туавил, ако двама от вас се съгласят на земята за каквото и да било нещо, което да поискат, ще им бъде дадено от Отец, който е на небесата. И забележете, че казва думата да се съгласят. И аз я погледнах на гръцки тая дума. Защото на английски, естествено, shall agree казва, но на гръцки погледнах думата и думата на гръцки означава симфонио. Симфонио, като симфония. А ако вие бъдете като симфония и даже тук превода е хармония, например, един акорд, друга дума е акорд. Акорда се състои от... Той е тризвучие. Състои се от три звука. Примерно до, ми, сол. Всеки звучи различно, но заедно те са в хармония. Ако ние сте настроени така, не да бъдем еднакви, но да бъдем в хармония един с друг, ние ще направим симфония. Ще направим музика. И даже Павел на едно място, като говори, че ние сме призовани на добри дела, там думата дела е поема. На гръцки, аз не знам, защо не са оставили. Да. Така прекрасна дума, че ние сме призовани да творим поеми, творчество. Както Бог е творец, така и ние да твориме. Така че ние трябва да бъдем, казва, в единство, и тук в 19 стих казва, че ако се съгласим или ако сме в хармония и се молим, искаме каквото и да било нещо, което да поискат, ще им бъде дадено от Отец ми, който е на небесата. Отново, значи аз вярвам, че те са свързани тия даже трите стиха. Първия с връзването означава молитва в единство. И накрая завършва 20 стих, че където двама или трима, отново виждате, двама има, трима има, то по-малко от двама не може да бъдат. Не може ли по-малко от двама да се съберат? Един човек не може да се събере със себе си. Значи той казва тук, вижте, деца, не е важно колко човека сте. Може да сте една щепичка, може да сте само двама човека. Обаче да сте събрани в единство в моето име, казва. Може 2 милиона да са събрани, но да не са събрани в Неговото име. И да не са едини. Но ако двама са събрани или трима в единство, в Неговото име, той казва, аз съм посред тях. Какво прекрасно обещание имаме, че нашия Господ може да е между нас. И много интересно Рейнхард Бонке казва, на мен ми хареса тази мисъл на Рейнхард Бонке, ще ви я споделя. Не знам дали сте чували. Той казва, аз съм, вика, една голяма нула. Аз, вика, съм една голяма нула. Обаче, вика, Исус е едно. И като сложиш Исус пред нулата, ставаме 10. А ако сме двама човека, ние сме 2 нули. И като сложим единицата отпред, става 100. Ами ако сме 3, ставаме 1000. Ами ако сме 6, ставаме 1 милион. Значи, какво казва той? Не е важно, че си нула. Важна е единицата, защото единицата дава значение на нулата. Амин. И ето виждате, ние колкото повече нули се съберем с Исус, толкова повече резултат ще дадем. И ето от това го е страх дявола. Затова той гледа да разделя с някакви плътски амбиции, точна дума амбиции. Амбициите, уж привидно духовни амбиции, разбиват взаимоотношенията.
Докато смирението води до единство. И Господ казва, че дава благодат на смирените, на верните. Вижте тия качества като вярност. Даже на български плода на духа се казва, че е вярност. На английски е faith, вяра. И е верно, нали, че пистис, faith. Обаче на български ми харесва този нюанс, вярност. Не е честно, не е лесно човек да е верен. Ние в днешно време виждаме много предателства. Обаче предателството е от дявола. Юда предаде Исус. Ето, Авесалом, сега тук гледахме с Мими, има и такива предавания. Авесалом, той, образ на дявола, предаде своя баща. Така че Господ какво иска? Иска да бъдем смирени, иска да бъдем верни, иска да бъдем единни. И много можем да постигнем по този начин. Искам обаче нещо друго също да ви покажа. И то е в Яков, 1 глава, 7 и 8 стих. Това също вярвам, че е важно. Не само царството трябва да е единно. Виждате България като не е единна, Америка като не е единна. Какво става в момента? Не само църквата трябва да е единна, не само семейството трябва да бъде единно, нали? Но също и човекът трябва да бъде единен. Вижте, думата на български се казва изцелен. Той става цял човек. Иначе е разпокъсан. В един от псалмите се говори, в псалм 7, 2 стих се говори за това, че врага като лъв да не би врага като лъв да разкъса душата ми. Има хора, които са с разкъсани души. Болни са отвътре, разделени са вътрешно. Даже има такава болест, която се нарича шизофрения, скицофрения на английски. Аз погледнах думата на гръцки. Скицо, или там е шизо, означава разкъсан, разделен. Скизофренията, това е всъщност разкъсване на личността, разделение на личността. Човека не е цял. Разделен на две части. Едната мисли така, другата иначе. Срещаш човека в един момент един, срещаш го после съвсем друг. И такъв човек не е съгласен със себе си. Той няма единство със себе си. И не може да устои. Казва, не може да устои. Такива хора не устояват. Значи ние дори самите трябва да бъдем вътрешно обединени, вътрешно едини. И на английски, какво казва Исус? Your faith has made you whole. Whole, цял. Значи вярата ти казва, твоята вяра те направи цял, те изцели. Много интересно. Ето сега да отидем тук в Джеймс, Яков, 1 глава. И да видим тук това нещо. 7 и 8 стих. Вижте какво казва. От 6. Но да проси с вяра без да се съмнява ни най-малко, защото който се съмнява прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Нали? Виждате колебанието, а наляво, а надясно. Такъв човек, колеблив, съмняващ се, на английски, между другото, тук думата е double-minded, по-точно е казано, с раздвоен ум, double-minded, а в православния превод още по-добре е казано. Там е казано двоедушен, разделена душа, защото на гръцки думата е дипсихи, двойна душа, разделена душа. И казва такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа, понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. И на английски някои преводи, например, казват unstable in all his ways. Че такъв човек е нестабилен във вярата, нестабилен в живота си. Ти виждаш в един момент емоционален в една посока, след това емоционално в друга посока. В един момент радостен, в друг момент сърдит. Изобщо не можеш да разчиташ на такъв човек и той не може да разчита на себе си. Затова имаме нужда от това изцеление. Самите ние да бъдем вътрешно изцелени.
и взаимоотношенията ни да бъдат изцелени също. Това е Исус да ни направи хол. Нали? И тук много интересно в притчи се говори за 6 глава за мравката. Забелязах, че в Библията много често Бог ни изпраща, Исус изпраща хората да гледат полските кремове, да гледат небесните птици, тук да гледа мравката. Просто Господ ни праща да гледаме неща, които е създал, защото в тях има мъдрост. И ако сте чели тази книга, аз ви я препоръчвам да я прочетете, може и да я слушате, има я аудио вариант в YouTube. Казва се The Practice of the Presence of God. Брада Лоренс. Пише се Лауренс. Значи много хубава книга и тя е малка, но той обяснява как на 18 години е повярвал. Просто гледал едно дърво без листа. И си помислил как това дърво имало листа и как листата са паднали. И как провидението отново щяло да даде листа на пролет. И като гледал и повярвал в Исус. И аз си казвам, Господи, човека като ще повярва и от дървото ще повярва. Ние понякога от 10 кладенеца вода им носим, неща да вярват. Едно дърво и повярва. Не само повярвал, 40 години е ходил с Бога. До края на живота си. Викам, какво е това благовестие на това дърво? Бог да го благослови това дърво. Как е благовествал? Но, ето, така че хубава е книжката, можете да я видите. Но ето мравките, Бог ни дава пример как да се трудим като мравката, която събира лятно време и тя не работи сама. Тя работи в екип. Цяла армия се трудят. Като намерят нещо, някое зърно, отиват няколко мравки го мърдат, да го движат. Така. Другото, което знаете, е Псалм 133. Колко е добро и угодно, казва Господ, да живеят братя в единодушие. И после казва, угодно е като онова миро, което се стичаше по брадата, по Ароновата брада. Значи какво има там? Има помазание. Има присъствие. После казва, угодно е като аронската роса. Защо? Защото не е като в Флорида. Там е сухо в Израел. Тая роса е като дъжд. Ако няма тая роса, няма да има плод. Значи, плод дава. И накрая казва, Бог е заречал там благословението, животът до века. Благословение, значи има помазание, има плод, има благословение, има вечен живот в единството. И така, разбира се, в 127 псалм също се говори за това, че ако Господ не съгради града, напразно се трудят зидарите, ако Господ не опази града, напразно ти стражаря. И после казва за това колко е добро, нали, децата на младостта, защото който напълни отува си с тях, няма се посрами при градските порти, т.е. децата, онези, които сме ги обучили, те са като стрели, които ще изпращаме срещу врага и така нататък. И все в Библията постоянно се говори за това единство. И аз искам тук, между другото, да ви прочета един друг стих, който ще го прибавя към това. И този стих, между другото, се намира в 1 Петрово 10 глава. 1 Петрово, не, аз пък каква 10 глава? 4 глава 10 стих. 1 Петрово 4 глава 10 стих. И казва така. Ето, аз ще го кажа с тази мисъл. Да търсим онова, което ни обединява, а не онова, което ни разделя. И 1 Петрово 4.10 ни казва, според дарбата, която всеки от вас е приял, служете с нея един на друг като добри настойници на многозначната или на многообразната Божия благодат. Този превод български не е много хубав, аз затова ще мина на Кинг Джеймс.
As every man has received the gift, even so minister the same one to another, as good stewards of the manifold grace of God. Значи казва, всеки е получил дар от Бога, дарба. Думата е харизма. Всеки е получил някаква харизма, всеки е получил някаква дарба от Бога. И хората, нали, питат, искам да служа на Бога, как да служа на Бога? Според дарбата, която си получил. Според нея ще служиш на другите. Как служим на Бога? Като служим на другите. Защото Бог не е да кажеш нещо, да трябва да му дадем на Него, да направим нещо специално за Него. Той го прави, за да може чрез нас да помогне на другите. И казва, според дарбата, която всеки от вас е приел, служете с тази дарба един на друг. Тоест, как разбираш служението си, призванието си? Според дарбата. Бог като те призовава за нещо, Той ти дава съответната дарба, съответния инструмент, за да можеш да го извършиш. Той ти дава способностите да можеш да го извършиш. Как да разбера каква ми е дарбата? Аз съм забелязал две основни неща за разпознаване на дарбата. Първото е, като имаш дарба, ти е лесно да го правиш. Има хора, които без много да се учат, пеят. Има хора, които могат да свирят. Има хора, които могат да рисуват. Ето сега, например, Мими може да рисува. Нейните родители са художници. Обаче тя може, отдава и се, лесно я да рисува. Обаче не е така с математиката, например. Няма да говорим по-нататък за това нещо, за математиката, за нейните математически способности. Как е вбесявала баща си. Така. Другия показател е желанието. Не само можеш да го правиш, имаш желание да го правиш. Копнеш да го правиш. Това е копнежа на... Айде сега тук в случая, това е естествена дарба. В духовния свят това е копнежа на духа. Едни хора копнеят, примерно се молят за болните. Други, примерно, копнеят да пророкуват. Трети копнеят да проповядат Словото. Четвърти копнеят да се грижат за бедните, за сираците, пети пък копнеят да се занимават с управление. Шести пък копнеят да помагат на някого. Други пък копнеят да дават. Изобщо има различни видове дарби, които Бог е раздал на хората. И какво трябва да прави човек? Да следва копнежа на духа. Има един ключ, между другото, в Галатяните, 5 глава. Се казва да следваме духа, а не плътта. И се казва, че ония, които са водени от духа, не са под закон. И казва също, че само че това може и да беше в Римляните вече. Да, в Римляните 8 глава, там се казва пък това, че копнежа на, имаш копнежа на духа и копнежа на плътта. Така че не можеш да правиш това, което искаш. С други думи, в нас има борба между два копнежа. Единият е плътския копнеж, другият духовния копнеж. И как побеждаваме копнежа на плътта, като следваме копнежа на духа? Следвайте духа и няма да угаждате на плътските страсти. Тоест, като следваш духовните желания в тебе, няма ти остане време и сили да се занимаваш с плътските неща. Така. Нека да видим дали има още нещо тук да ви споделя. И накрая, Йоан 15 глава, 4 и 5 стих, говори, искам и на това да обърна внимание, там се говори за единството в духа или за единството с духа. 15 глава, 4 и 5. Исус каза, пребъдвайте в мене, abide in me. И аз във вас, и аз ще пребъдвам във вас. Значи казва, вие пребъдвайте в мене, бъдете заедно с мене.
в хармония, в единство, и аз ще бъда с вас и във вас. Както пръчката, ние сме пръчките, не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете да дадете плод, ако не пребъдвате в мен. Аз съм лозата, вие сте пръчките, който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мен не можете да сторите нищо. Ние виждаме, че не само човек трябва да е единен със себе си, в семейството, в църквата, но също трябва да бъдем едини с Господа. Да съработваме заедно с Него. Господ казва, ако сте с мен, ще давате плод, както пръчката дава плод. А ако сте отделени от мене, както пръчка, която е счупена, колкото и да се напълвате, няма да можете да дадете резултати. Така че започваме от единството с Господа, но също така трябва да търсим единството и помежду ни, защото на вас може да ви се струва, че не сте много хора, обаче в същото време вие сте огромна сила. Вие сте огромна сила, ако не гледате на различията, не следвате плата, а следвате подтика на духа и водителството на духа, можете да извършите велики дела в Америка, а също така извън Америка и в България също. Амин. Да, слава на Бога. Това беше в общи